Здравейте! Имате нужда от компютър или от поправка на компютър? Имате късмет! Представяме ви Пик Компютър. Сега ще видите един от служителите на Пик Компютър. Това е Хернандес от Мексико. Завършил училище само до 4-ти клас и не знае как да се оправя с компютъри. Ние от Пик Компютър избираме най-добрите си служители. Сега Хернандес ще отиде на работа, като всеки служител на Пик Компютър. Сега ще ви покажем как занасяме кутиите за компютри до масата за поправяне. След като видяхте как се подготвяме в Пик Компютър, време е да видите как слагаме части върху модерборда и после как пренасяме модерборда. Ние от Пик Компютър ви представяме нашия модерборд. Както виждате, трябва много хубаво да го... Много трябва да внимаваме с него, някоя част да не се щупи, защото иначе после нашите клиенти няма да са доволни, но те са доволни за сега. Те са доволни от нашите услуги. Почваме с процесора. Избрахме най-слабия процесор от 2000-та година, Intel Pentium. Както виждате, ето го. По принцип трябва да го държиш от тази страна, но ние просто, така да ви обясним, го таковаме, го прехвърляме като наскара, то така най-добре се прави. Да, в Пик Компютър правим най-хубавите услуги. Така и както виждате, като сте го омазнили хубаво и сте го смачкали хубаво, сега го поставяте много внимателно. Много внимателно го слагайте, да някоя част да не се чупи. И сложихме, както виждате, то по принцип CPU се казва, но ние го наричаме CPU, по-оригинално е. Преместим. Чая пак се преместим, много, трябва да го... Много внимателно си. Готово. Така. Добре. Сега сложихме CPU-то, продължаваме към RAM памета. Точно така, не RAM памета, а RAM памета. И естествено избрахме преди ето тази карта RAM 8 GB DDR3. Тя е нормална, хубава RAM памет. Но за какво да ви даваме хубава RAM памет, като може да ви дадем една от най-слабите 4 GB. Точно така. И се казва ROM Peak Edition. Точно така. За какво ви трябва гигабайти, като имате куби? Така, продължаваме. Много внимателно трябва да сложите RAM памета. Съвсем внимателно нещо да не се случи. Така, като чуете двете кликвания, просто трябва да сложите много внимателно, много внимателно някоя част да не се чупи и трябва да е не наместена както трябва. Дали я сложихме? Ето е RAM памета, така трябва да изглежда като я слагате. И да, сложихме, сега RAM памета сложихме. Хубаво е, сложихме. Какво става? Да, сложихме сега RAM памета. Идеално е. Сега идеално. Сложихме RAM памета. И така, продължаваме. За графична карта избрахме Peak Edition пак. И го наричаме GPU, защото е пак оригинално за такова. Малко е огънато, както виждате, но няма проблем, така върви, колкото по-гъвкаво, толкова по-добре, нали така. И сега обръщаме много внимателно обръщаме модерборда, така да се разместят малко частите. Така, и слагаме в момента графичната карта. Трябва много да внимавате, защото графичната карта е една от най-важните части за игри, нали, да играете Pong и Pac-Man от 80-те, така че опитайте се да сложите. Готово. Не, това не е правилно. И така, и сложихме сега графичната карта. Както виждате, така е правилната позиция, да знаете. Щупено на две, огънато и едва му стои, но няма нищо, чакай, че пак се разместиха нашите части. Да, трябва нашите клиенти да са доволни от нашите услуги. Продължаваме с захранването. Чакай, къде го сложих това захранване? Ние от Пик Компютър уж се стараем, но де да знаем. Захранването, така. Представяме ви захранване 120 вата, колкото на микроволнова, защото за какво ви е голямо захранване? Вие и без това няма да правите нищо на този компютър.
И само ще ви стартира компютъра за 5 минути и после ще трябва да го занесете при нас. 100 лева е поправката, така че съберете си пари екстра 100 лева, защото ако вземете компютъра за... Компютъра струва 5000 лева, така че 5100 за поправка. Така, слагате захранването, пак ви казвам много внимателно, трябва да чуете едно кликване. Ето и сега вече го сложихме, но не, тя е наобратно, точно така. Трябва сега да обърнем. Така, да, слагаме го. И така. И готови сме с захранване. Не, още не сме. Да. Сложихме ли? Да, сложихме го. И сега пак трябва да го кликни. И готово. Вече имате перфектния компютър. Чай да завъртим. Леко. И да, вече имате перфектния компютър, както виждате. Пак CPU-то излезнало. Да. Рампамета е на правилното място, както виждате. И сега поставяме мъдърборда в кутията много внимателно. Само че чакай да го взема, че аз държа камерата. Шит. Дай само да ги занеса до там, че ма мързи. Трябва само графичната карта, компютъра. Мъдърборда ни трябва да се цапа. И да, това беше пик компютър. Дано ви е харесало. Ето го цепелто, още оцелял. Както виждате, вече не е. Да, това сме ние от пик компютър. Дано ви е харесало клипчето. И купувайте компютри. Ние ще ви помогнем всеки ден. След като се уверихте, че пик компютър поправят всичко, решихме да си прекръстим името на пук компютър. Защото ни пука за вас. През това време чуйте нашия доволен клиент. Ние от пук компютър сме доволни, че ни избрахте за поправката на вашия компютър. Дано сте харесали това видео. Това беше. Какво правиш, Джими? Що изпусна компютъра? Нали трябва да ви Get hyper.